В това видео ще обясним как да се регистрирате в AutoArtists. В момента разглеждаме десктоп версията и от бутона вход можете да влезете в слот профил, ако вече имате такъв. Ако ли не, натискате бутона за регистрация и това, което препоръчвам, ако вие сте артист, да изберете личен профил. Фирмен профил се има предвид организация, фирма, която най-често търси таланти. Когато търсите работа, се регистрирате с личен профил. Попълвате данните и влизате в регистрация. И ще влезете в администраторският панел. Първото нещо, което трябва да направите, е да добавите профилна снимка. Има изискване от AutoArtists тя да бъде черно-бяла. Да не бъде селфи. И ако нямате професионална снимка, то нека да бъде на едноцветен фон. Тип паспортна снимка. Това, което съветваме, е да се попълнят данните за контакт, като социални мрежи, уебсайт или други линкове. Телефонът е избирателен, но имейлът е задължителен.